Здравейте, тайримани, аз съм Shadowpook и днес ще снимаме Counter-Strike 1.6. Тая игра ми е най-любимата. Тая игра. Просто най-любимата ми е, затова игра на нея. Така. Чакайте, видим се в кой са да влезем. Аз искам някакъв дейтмач. Ето, че намерих дейтмач. Соп. Но не мога да влезна с него. Добре. Тук ще влезем. Ще влезем. Така. Хора, между другото, искам лайк за този клип и да се абонирате за мен. Абонирайте се, моля ви, започвам от 0 абоната, да видим колко абоната така ще събера. Нали? Хора, моля ви се, абонирайте се за мен. Така. Аре бе, зарежде бе. Ето. Така, между другото, хора, да ви кажа. Клипове може на FIFA 14 и на FIFA и на Counter-Strike ще има. По-нататък може да има и на друго, но ще видим какво ще стане. Ей, записвам клип. Чакайте, добре. Ей. Между другото, аз съм голям фен на Пик-Пук и на Shadow. Затова името ми е Shadowpook. Взел съм ги от Shadowhex и от Пик-Пук. Чуко парляка и той ме кефи, но не чак толкова колкото... Не чак толкова колкото... В смисъл колкото това. Колкото... Чуко парляка не ме кефи много. Добър си е, обаче не винаги, че ми харесва, просто той не ми харесва. Харесва ми също, гледам го, обаче Shadow и Пик-Пук не могат просто да се сравняват с него. Защото не знам, няма как да го обясня. Просто това е... Разбирате ли, че не мога... Тук има някакъв сега, усещам. Усещам, че има тук някакъв. На 70 кръв съм, чакай, ако има стрелна. Добре. Ами, добре брат, гол, обаче ние с кой да се бием? Си са такъв, че всички са от терористите. Включително и аз. Човек, ние всичките сме ги убили. А пък... Само се знам, човек, ама... Еми ето, бихме си.
това беше ясно. Сега... Много съжалявам. Сори. Сори? Аз... Али давай, какво ми са критиш? Много съм болен. Може да ми чувате гадно, но това е, извинявам се, много болен съм. Не ме обвинявайте в това, че ви казах хубави клипове. Това е едно точно направя. Слово. Чаре бе! Капмитър. Амаре бе! Не, хора, това е победа за нас. Втора победа. Как бе? Майко, какво да е? Гръмнал. Аз не знам толкова бързо да реагирам просто. Сега се притеснявам дали видеото ще ми хареса и такива неща. Аз просто се извинявам, ако нещо не е, но не с... Ядио! What the fuck? Какво? Това е най-големия бък. Най-големия бък в живота ми, когато съм виждал. През живота ми това е най-големия бък, който съм виждал. Не, гадно ги изчака, гадно. Гадно здрав. Оле, кой би сега? Другия клип, хора, може да се... Днес на FIFA кариера с естествено Байер Мюнхен, който е любимия ми отбор, който е фен на Байер Мюнхен, да се абонира за мен. Така ще се разберем. И който е фен на Байер Мюнхен, той ще се абонира за мен. А който не е фен на Байер Мюнхен, ако ме хареса, може и той да се абонира за мен. И така. Добре. Терористи. Аху! Чакайте сега да има нещо друг. Чакай, 2016. Лоу геймър. Не го знам. Да. Стих са, който... Какво би... Хора, сега не ми се смейте от коментарите, обаче аз не съм добър, много честно. Ако направя 20 кил, това е рекорд за мен. Убиха 2-6. Стефанки, давай. Браво, Стефанки. Стефан Кил. Аха. Добре. Той сега ще читне, нали? Аз си знам. Той ще вземе сега, нали? Да, той се читна и даде победа за тях. Че естествено. Че как бе? Как съм първа само. Добре, върви на 60 фупа се съм го сложил.
Да фак, изпуснах го! Ох. Хубаво, че го убих това. Аре бе! Аре бе! Аре бе! Бас. Чакай, бомбата късна обаче. Стига, нямах патрони. Гадно. Това май вип. О, ние бием. Добре. Най-накрая. Аз съм с такъв Абе, какво ми бъгам като скачвам? Сега някой това ще го застрелям. Ура! Човек! Що мога да взима? Сега ще някъде става голяма стрелба, обаче... Къде? Не! Аз докато си сменя оръжието, докато слуша това да е заглушителя. Ще има кратка пауза. Тоест... Няма, може би ще има. Аре бе. Да fuck, какво стана? What the fuck? Добре. Сега като свърши тази игра и това ще бъде всичко за този клип. И това ще бъде всичко за този клип. Абонирайте се за мен и чао!